Поздрави специално от дюшемията само за сватаначката. И от сватаначката специално за най-добрите сватове специално. Ойде, свате! Поздрави специално за двамата братя, за двама братя Лъвове. И да дам поздрави от Алберто специално за най-доброто братче специално и за най-добрата, за най-красивата булка. Брат съм милион! Брат съм милион! И продължаваме. Шука! Даваме думата на шпикера, на водещия. Благодаря ви, момчета, само да подчертая едно нещо. Съобразявайте се с мене. Няма да прекъсваме много музиката, сме от Димитроград, повечето обичаме кючеците.